Обични във възкръсналия Христос Господ, братя и сестри! Христос воскресе! Светлата и най-радостна вест за възкресението на Господ Иисус Христос разпръсква мрака на страха, скръбта и разочарованието. Христос възкръсна от мъртвите, със смъртта потъпка смъртта, надеждите ни оживяват, навсякъде се въдворява радостта. Велико е чудото на Христовото възкресение. То преобръща логиката на този свят и временния живот тук, защото от гроба възсиява животът. Господ Иисус Христос победи смъртта и ни подари тази победа, за да живеем и се спасяваме чрез нея. Затова небесата достойно се веселят, земята се радва, видимият и невидимият свят празнуват възкресението Христово, в което ние се утвърждаваме. Велико щастие ни е дарувал нашият Господ Исус Христос чрез своето възкресение. Всяка година този дивен празник ни преобразява със своята обновяваща сила. В това прекрасно духовно тържество можем да отложим скърбите и незгодите на сегашния измамен временен живот и да устремим сърцата и умовете си към истинския вечен и небесен живот в възкръснали от мъртвите Христос Господ. Светлината и топлината на огъня, който държим в горящите в ръцете ни свещи и който носим в домовете си, е символ на възсияли от гроба Господен огън, на истинността на Христовото възкресение, на светлината, която Спасителят яви за нас, човеците в света, която в мрака свети и мракът я не обзе. Този огън е израз на пламтящата наша вяра и любов към възкръсналия от мъртвите Господ Иисус. Тази наша вяра, като православни християни, вярата на Църквата Христова, е нашата най-голяма радост и най-ценна придобивка. Тази наша вяра е и победата, която победи света, както утвърждава свети апостол и евангелист Йоан Богослов. За да видим непрестъпната светлина на възкресението, трябва да очистим чувствата си, както ни призовава и църковният химнописец. За нас, християните, това означава да живеем в подвига на борбата с греховете и страстите, но също така и с стремежа към обогатяване с добродетели и към духовно усъвършенстване. Да носим отговорностите си пред Бога, пред родината си, пред обществото и към всеки отделен човек, с когото сме поставени заедно в този свят. Да помним винаги, че всяка човешка душа, всеки един човешки живот е по-ценен от целия свят, с всичките му богатства, както ни уверява Господ Исус Христос. За съжаление, днес живеем в свят, в който като че ли всичко това се обезцени. Днес чуваме повече пъти думата война от думата мир. Живота ни нахлуха враждебност, недоверие, жестокост, разделение, зависимости. Господстващо място се опитват да заемат лицемерието, лъжата, безотговорността. Затова нека в празника на празниците, Възкресение Христово, се обновява надеждата и радостта ни. Нека да се изпълваме с Христовия мир, да чуем гласа на Христовия апостол, който от името на всички вярващи поставя въпроса: кой ще ни отлъчи от любовта Божия? Скръб ли, притеснение ли или гонение, глад ли или голотия, опасност ли или меч? И ни дава и отговора: ни смърт, нито живот, ни ангели, ни власти, нито сили, ни настояще, нито бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нито друга е някоя твар,
ще може да ни отлъчи от любовта Божия в Христа и Исуса, нашия Господ. От сърце поздравявам всички вас, православни християни, в пределите на богохранимата Неврокопска епархия с най-светлия празник, тържеството на нашата вяра, славното и живоносно Възкресение Христово. Изпросваме от възкръсналия наш Господ Иисус Христос за всички вас душевен мир, радост в сърцата, душевно и телесно здраве, времена спокойни и благоприятни за ползотворни трудове, за духовен напредък и преуспяване във всички добродетели, за добруването на църквата, отечеството и народа ни. Господ да удостои всички звенеца на правдата. Бог на мира и любовта да дарува щедро своето небесно благословение и да пребъдва с всички вас от сега и в вечността. Христос воскресе, воистину воскресе!